Здравейте! Днес продължаваме с темата за това как изглежда медийното потребление днес в България. Разбира се, не всичко е перфектно. Пазарът на дигитална реклама в България е изправен пред доста проблеми, които трябва да бъдат решени възможно най-скоро. Въпреки че това е индустрия, управлявана от данни, повечето емитенти всъщност са не свързани с данни или липсват такива. Липсват индустриални инструменти за измерване на български уебсайтове и мобилни приложения. Gemius все още е официалната метрика, одобрена от IAB България, но напоследък доста сериозни издатели решават да се откажат от панела като Икономедия, BTV, MG24 и други, което води до по-малко информативни и изчерпателни отчети. Наблюдава се липса на възможности за следене на реклами, като банер мониторинг е остарял и предоставя посредствени данни за цифровите кампании. Липсата на информация за разходите за цифрова реклама прави това предизвикателство за планирането и разработването на стратегия. Обичайният източник на данни IAB България не публикува отчет за 2022 година, а Google и Meta не разкриват рекламните бюджети, изразходвани от българските компании. Рекламодателите разчитат на агенциите, които да им предоставят най-добрите решения за техните маркетингови дейности. И това изисква не само знания от даденост, но необходими за персонализирани инструменти и достъп до допълнителни данни. Те рядко идват безплатно и в много случаи не могат да бъдат покрити от таксите на агенцията. По-малките рекламодатели може да не са склонни да отделят значителни бюджети за висококачествени реклами в своите дигитални кампании, поради сравнително малкото българско население. Като цяло, на българския пазар на дигитална реклама все още му липсва прозрачност и доверие сред всички заинтересовани страни. Какви са разходите за дигитална реклама? Има приблизително 16% ръст на разходите за цифрова реклама през 2022 година в сравнение с 2021. Оценките за 2023 година показват малко по-нисък темп на растеж от около 11%. С поглед към 2024 година очакваме още 12-14% увеличение, което би довело разходите за дигитална реклама до приблизително 230 милиона лева. Според данни от януари 2024 година, жените представляват 53% от публиката на Facebook, докато в Instagram техният дял е малко по-висок – 55,7%. Рекламният обхват на Facebook в България е еквивалентен на 58,2% от общия брой потребители на интернет в началото на годината. Рекламният обхват на Instagram в България е еквивалентен до 30,5% от общия брой интернет потребители в началото на годината. Рекламният обхват на Messenger в България е еквивалентен на 49,3% от всички интернет потребители в началото на годината, а на LinkedIn на 23,3% от всички интернет потребители. ChatGPT е новата гореща тема. Свикнахме с дигитален пейзаж, доминиран от технологични гиганти като Alphabet, Google, Meta с Facebook, Amazon, Apple, TikTok до известен степен. Изглежда обаче, че ChatGPT предизвиква това статукво, като прави силата на изкуствения интелект лесно достъпна за широката публика. Значителната инвестиция на Microsoft от 10 милиарда щатски долара в ChatGPT и интегрирането на нейните функции в Bing, търсачката на Microsoft, са ясни индикатори за тази промяна. На глобалната сцена, X, известен преди това като Twitter, претърпя значителни промени след като беше придобит от Илон Маск. В България обаче той никога не постигна широк обхват и има сравнително малко значение. TikTok е на път да покаже български реклами от няколко години и се очаква с нетърпение да се види дебюта през 2024 година. Освен това, HTT Pool наскоро обяви международно партньорство за продажби с Pinterest, предоставяйки достъп до управление на реклами в България. Радиото в България се възражда през последните години. Въпреки че те са се върнали към нормалното си състояние,
ефектите от пандемията остават някои дългосрочни промени. В началото, по време на локдауна, потреблението на радио достига рекордни нива, предизвиквайки промяна във възприятието на рекламодателите за тази медия и подчертавайки нейния рекламен потенциал. С поглед към 2023 година, Българската асоциация на комуникационните агенции прогнозира продължаващ ръст на нетните инвестиции от 6%. Тези числа отразяват не само възраждането след пандемията, но и трайната трансформация, произлезли от този уникален период в историята. Радиата. По-голяма част от аудиторията, или почти 50%, слуша радио средно 1 час на ден. Средните за часове са 21% от анкетираните слушат до 4 часа, а феновете на хардкор радиото са 11,7%, те слушат повече от 4 часа. Повечето хора слушат радио рано сутрин. Четат онлайн преса вместо физическа. 43% от целевата аудитория, всички между 25 и 54 години интернет потребители, четат физически печатни издания до 30 минути на ден. Само 21% четат по-дълго време. 36% от аудиторията чете онлайн преса до 30 минути на ден. Но повечето хора прекарват по-дълго време в четене на онлайн преса в сравнение с физическата преса – 37%. Външната реклама. Според отчетите на БАКа, ръстът на външната реклама се очаква да достигне 4% през 2023 година. Въпреки наличието на усъвършенствана технология за реклама извън дома, включително бързото развитие, наблюдаване на съседни пазари като Румъния, внедряването на цифрови средства за външна реклама изостава значително. Докато много други европейски и не само държави възприеха дигиталните средства за външна реклама като мощен, динамичен рекламен инструмент, България по-бавно възприема тази трансформация. През 2022 година филмовата индустрия показа признаци на възстановяване. През последните няколко години се наблюдава значителна промяна в начина, по който публиката гледа филми, като онлайн стримингът набива популярност. Пандемията, която наложи затварянето на кината, ускори тази трансформация. Освен това, с преминаването към 2023 година, ситуацията показва допълнително подобрение. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстев аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!